29. juni 2013 година. Намираме се на неделна разходка във Витоша, на хижа Edelweiss ми. И ще седнем една тази вкусна вечеря. От сега вкусен обяд. Откъде па го изместих вечеря. Тук са някакви неща. Много хубави. Снимай! Много е красиво. Я сега снимай и мене. Леко, много не буде, че да снимай. Айде да се чукне в здраве. Хем си снимай. Това поета чаша. Не го спирай записа. Айде да сме живи и здрави за нова година и майка ти тя да жива и здрава. Ще има рожден ден днес. Спирам! Спирай!